Уважаеми господин заместник кмет на община Варна, уважаеми господин капитан първи ранг, началник на щаб на военноморските сили, Ваше Всеблаговейство, уважаеми ректори, уважаеми господа генерали, адмирали, офицери, уважаеми курсанти, скъпи гости! За нас, курсантите от Морско училище, този ден, денят на курсантско самоуправление, не е просто поредния празник. Това е един ден, в който ние имаме една уникална възможност да се докоснем до знания и мъдрост. Затова няма как да не благодарим за този жест. Но искам да кажа, скъпи колеги, че това е само една малка крачка по пътя към нашия дълг, към нашия свещен дълг. Защото най-лесно да се върви по отъпканите пътеки, но истината и светлината могат да бъдат достигнати само ако се премине през мрака и през тръните. Защото България е живяла, живее и ще живее заради безсмъртния дух и устрем на българският народ и на българското офицерство. Същия устрем, който караше нашите прадеди да се борят за свобода, да се борят за обединение, за независимост и защита на Отечеството. Същият устрем, който ги караше да умират по бойните полета в името и на идеали. Но и същият устрем, който ги направи безсмъртни. Пожелавам на всички присъстващи здраве, воля и стремителност към откриването на нови хоризонти. Честит ден на курсантско самоуправление и Бог да пази България!